Здравейте! В това видео ще ви разкажа какво влиза в състава на кордицепс. В състава на кордицепс влиза бета-каротин, или това е провитамин А, над 80 фермента, 77 микро и макроелемента, витамин С, витамин Е, цинк и селен. Освен това е източник на вещества с доказани фармакологични свойства, например кордицепин, а атоморфът на кордицепс е източник на циклоспорин, който играе ролята на имунопресор, като потиска имунната система при трансплантация на човешки органи. Ползата при кордицепс е, че може да забави процесите на стареене, особено при възрастни хора, които пият кордицепс, се наблюдава намаляване на умората и особено при виене на свят, шум в ушите, загуба на паметта при проблеми на пикочополовата система. Наблюдава се също и при хора с кардиопроблеми. Има вече научни изследвания, които доказват ползите по отношение на нарушенията на сърцето. От направени изследвания на хора, имащи висок холестерол, които използват кордицепс, е, че той потиска отлагането на холестерол LTD в кръвоносните съдове. Когато нивото на LDL, лошият холестерол, е високо, той се отлага във вид на плаки по вътрешните стени на кръвоносните съдове. Това увеличава риска от развитие на артериосклероза и сърдечно-съдови инциденти. Кордицепс има силно въздействие и значително повишава имунитета. Кордицепс възстановява и подобрява сексуалната функция. Ползите на кордицепс при бъбречни проблеми са съществени. Заболяванията на бъбреците, като например хронична бъбречна недостатъчност, са причинени при вторични проблеми, като например метаболитните проблеми, проблеми с кръвното налягане или кръвообращението. В проучване на пациенти с хронични бъбречни проблеми и настинки при прием на 3 до 5 грама кордицепс на ден се наблюдава значително подобряване на бъбречната функция и на имунитета. Кордицепс има антитуморно въздействие. Изследователи са имали интересни резултати по отношение на антитуморна активност на кордицепс. Кордицепс води до повишаване на имунитета на 36 пациенти с рак на гърдата и рак на белия дроб в напреднал стадий. Впечатляващ ефект се наблюдава при хронична продължителна кашлица, обща слабост на организма, бронхит, мъжка импотентност и други. В древните китайски класически медицински източници се казва: кордицепс е присъщ благоприятен ефект върху белите дробове и върху бъбреците. Той възстановява семето на костния мозък, спира кървенето, примахва храчки. Третира белодробна недостатъчност, бъбречна недостатъчност, специално възстановява вратите на живота, мин и ман. Съвременната приложна фармакология казва, че кордицепс помага при туберкулоза, деменция, хронична кашлица, астма, хемоптиза, нощни изпотявания, принудително изпотяване. Тя се използва и при анемия, настинки
и много видове недостатъчност. Други предимства и ползи на кордицепса са подобряване на паметта и ефект при безпокойство. Също така при отслабване чрез подобряване на метаболизма и намаляване на лошия холестерол и на триглицеридите. Има антиоксидантно действие, кожата става по-красива и по-блестяща. Има и противоалергично действие. Използва се като помощно средство при хепатит, подпомага черния дроб да се възстанови. Също така и витамините, които се съдържат в кордицепс А, Б и С, подпомагат и цирозата на черния дроб. Полезно действие за укрепване на имунната система при ХИВ. Допринася за нормализиране на кръвното налягане и сърдечната дейност. Ползата от кордицепс имат и спортуващи. Кордицепс излезе в спортните заглавия още през 1993 година, като група от китайски спортисти категорично разбиха 9 световни рекорда, предимно в леката атлетика и в спортовете за издръжливост. Първоначално те са били заподозрени и подложени на допинг тест. По-късно по медиите съобщават, че те са ползвали кордицепс, който ги е поддържал, за да се подобри тяхната ефективност и устойчивост, без да засяга техните химични параметри на кръвта. Използването на тези гъби може да доведе до увеличаването на клетъчната енергия до 50% чрез по-добро използване на кислород и увеличаване на производството на аденозин трифосфат. Той е основният източник на енергия за клетъчните процеси. Това е молекула, която подсигурява и съхранява енергията, необходима за ежедневните дейности. Тя се среща в цитоплазмата и нуклеоплазмата на всяка клетка и е необходима за всички физиологични процеси, които изискват енергия. За разлика от веществото като кофеин, ефедрин и амфетамин, кордицепс не стимулира централната нервна система. Той се препоръчва за спортисти, защото води до подобряване на аеробна производителност, по-бързо възстановяване, а също и анаболно действие по отношение на мускулите, благодарение на увеличаването на тестостерона при физическа активност. Кордицепс няма странични ефекти или токсичност. Кордицепс е бил използван от хилядолетия и до наши дни. Изследванията показват, че в него няма наличие на токсичност или някакви странични ефекти, дори и при високи дози. Това не е лекарство, а хранителна добавка. Въпреки това е препоръчително да се говори с експерт по отношение на дозировката. Ако наистина се чудите откъде да си закупите кордицепс, GanoExcel предлага високо качество на продукта, държи високи международни стандарти, ценни и надежности. Това е компания световен лидер, когато става въпрос за лекарствените гъби с опит над 20 години и която залага на ежедневни изследвания и повишаване на качеството. Кордицепс е важен от
превентивна гледна точка, когато става въпрос за възстановяване на психофизическото неравновесие, но се използва и за подпомагане процеса на възстановяване на организма. Сигурно се питате какво е и кордицепс. Кордицепс синесис е познат като еликсир на живота или вълшебният талисман на императора. Той е една от най-редките и най-важни гъби, използвани в традиционната китайска медицина. Кордицепс вирее във влажните гори на Тибет, където температурите са ниски, а кислородът е разреден. За него се знае повече от 4000 години и е бил подобно на гъбата ганодерма или рейши, достъпен бил само за императорите на Китай, които са знаели за невероятната сила, която притежава. За първи път е бил открит в Тибет на височина над 3500 метра от едни пастири, които забелязали, че техните овце и кози са станали по-активни, след като ядат кордицепс. Кордицепс е обвит в мистерия и мит. Той наистина е един скъпоценен камък на традиционната китайска медицина и фармакология. В природата се срещат още кордицепс милитарис, но няма ползите на кордицепс синесис. Дори кордицепс синесис преди е бил събиран и съхраняван само за императора и неговото семейство, както и за ограничен кръг от благородни семейства. За щастие обаче, днес ние по целия свят имаме възможност да се възползваме от действието на кордицепс синесис. И сега ще ме попитате, какво толкова съдържа тази гъба? Кое е нещото, което го прави специален? Кордицепс синесис съдържа много биологични вещества. Всички са незаменими аминокиселини, витамин Е, К, витамин В1, В2, В12. Съдържа полисахариди, особено кордицепс киселина, и се счита за най-важният компонент от терапевтична гледна точка. Съдържа циклофорани, реглюкани, беманан, протеини, стироли, нуклеозоиди, нуклезоидни аналози, макро и микроелементи и кордицепин и други. Какви са основните предимства на кордицепс? Многобройни научни изследвания, които са направени в продължение на години, потвърждават всъщност неща, които вече са известни от древността. Тази гъба балансира меридиана на белите дробове и бъбреците. По този начин защитава белите дробове и дихателната система и дава предимства на бъбречната функция. В миналото кордицепс е бил използван за лечение на респираторни и белодробни заболявания. Заболявания, свързани с бъбреците и черния дроб, сърдечни заболявания и също така е използван в подкрепа на онкологични заболявания. Кордицепс помага при справяне с умората и особено умората при възстановяване след болест. Подпомага процеса за забавяне на стареенето, а също така и в сексуалната сфера. В древността са го смятали за един необикновен афродизиак за мъже и жени
и може да се използва много ефективно при някои видове импотентност. Благодаря!